Студенти поети от Софийския университет Свети Климент Охридски представят свои творби по случай 140-та годишнина от рождението на големия български поет Пейо Яворов. Инициативата ще се проведе в двора на къщата музей на Пейо Яворов на улица Георги Раковски в столицата. Къщата отваря врати за посетители безплатно днес до 17 часа. По инициатива на дирекция Култура на Столична община ще бъдат раздавани флаери с произведения на Яворов, а стихове на поета ще звучат в изпълнение на актрисата Силвия Лулчева и украинската поетеса Анна Багряна. Според уредника на къщата музей Иво Милтенов, творчеството на Яворов е силно повлияно от най-големите имена, оставили следа в европейската и световна литература, но в същото време той е уникален поет, с който България е права да се гордее. Той е дух, който Байрон остава през 17 век и завещава на европейската литература, оказва мощно влияние върху цялата европейска литература. Яворов е един от тези десетки и десетки поети, които като ехо на байронизма изявяват себе си, разбира се, изключително оригинално. Трябва да кажем, че Яворов е самостоен, оригинален поет, без да бъде епигон на никого. Той достига такава висота на поетическия изказ и на философското третиране на живота, каквато е достигана в развитите европейски литератури.